Здравейте, добър вечер. Да, знам, добър вечер, то силно. Не знам къде мина обаче. Явно се на моята канала, ще се обича. За да ме то, както. Това ще бъде ще видите скоро. На живо, явно. И да. Чакайте. Видял ще се в канала на Пепелнов. Като си. Ще може такива взема на страна. Ще взема си. За такова. За туалета. За пърдето. Чакайте ме тук да видя там дали няма яд. Да. О, виж колко япите, баба ти. Но за какво ти то палун? За това, за пърдетата. Сега се лятото. Да те не лъжете. Това са ми. Осим по почината. Ивона съм, да не съм Михайлова, да се пътя. Ивона. Няма, не Ивона. Сега, ничего. Не. Айде. Ще отиваме към това. Да. Сега. Да, ето ги цята вено. Виж, ехо. Виж, ехо, таки стават ли? Стават ли таки? Искаш ли такива? Ехо, ви червени бели. Букетче. Такива едно. И като две. Шаренки и такива. Вземе такива съдим. Видите го по-летъчните. Такива взимаме едно. Като подем в това в кошницата. Ще види в края. Не жълтата. Дехтените. Ето ще дам бутилката. Я виж? Да, верно. Ти като ще издавай. Не знам би както решите, но дай ми освен да покажа да видя. Да видя нещо. Такива или ти мама показва. Окей, това взимам. Едно като място, мерси. До сега, но яко стана. Всичко извах, всичко точно. Само нех да. Това е моят опит. Едно яко. Виж, бабо, виж как ми такива. Едно. Да видите комплект с другите. Става, да. Да ви накажа. Yes. Ще се дадиме. Да, верно, букетче. Да. Сега, мен да виж се. Тъй като, вижте. Да, верно си е. Това на учителките хода. Да, верно, да. Искаш ли да дадеш? Да. Сега интересно сапката. Едно яко стана. Ще вземем ли за учителките? Да, ще вземе, да. Юля, нали се будиш? Не ще будисваме. Да. Тие дали ще станат за кошници? Ще станат силно. Вижте какво опит. Да видих, да. Аз не знам кога да лихвам. Вие сте великденска вакансия. Да. Няма да се. Я виж ми такива. Да има такива вено. Така кожица. Само не тръпайте, защото знаете колко много пари струват. Колко ефтини са? Я да ме сини, да вземем ли?
Давай. Време, те ще стигнат ли? Кой? Да. Но я виж как пада, мамо. Виж как пада. Не знам, те ще стигнат ли или не. Ще стигнат. Да и много ще станат. Добре, айде стига толкова. Тръгваме. Не тръгваме, още малко ще гледаме. Вратата е. Да. Я виж? Виж такова. Да. Искам да взема там пизайка. Юля, не там пуска, Юля. Аз питам с матонките. Ланжовите, сюда. Айде. Ще му се винят. Виж какви балони! Искате или такива. Да, верно. И такива. Пак с калинки. Да, малки калинки. Сама учителката е дал да даде. Но класната е. По тържество. Наричаме тържество за Великден. Или не? За Лазаров И даде? Да. Да. Или такова, видите. Да. Смисъл. Само учениците, смисъл. Те като си, не. И такива освен. Какво вземе? Тук по-просто да, верно. Какво е това сега? Декоративно яйце. Колко струва, поне видяме? Да, 70 цента. Да. Сега ще ви догощавам като дойде. Махни се. Той ще му удари с пръсницата. Остави. Сюда отиваме. Точно там хайде. Сега ти отиваме за университет. Искате да вземем букети. И като ще го дам на giveaway. То тази ги покажи, да следи. Кой е християн? Къде е християн? Къде е християн? What? Нали обича да се жени до Бургас? Да. Шегувам се. Да. Ай. Че ти е зле. У нас пълно Бургас. Няма. Ужасно си. Не се подете. Жълчи кабанката. Туда. Чего нет? Интересно сместится. Хоть свободы, но найдут нещо. Туда. Да, капибари верно. Колко са? Искаш ли да вземе едно? Не, но какво ще вземеш? Сърдиня. Долса. Играчки, не. Това е капивара. Капивара? Не. Само нещо. Тук сега. Аз не знам колко ще беше, ще ме дали отводи. О, нищо. Знаеш какво? Не знам, какво съм тече. Още една? Да, за мен. Я пити бабата. Дой тръгва. Витрата надолу, сега идвам. Къде отиваш? Още, но там?
Я тобі скажу, що Никой не говоря. сам собі кажи. Ще будеш вода. Сам собі кажи, я йду. Хайде. Та ти мав попросити. Хайде. Хайде. Да, знам. Все. Бай, бай.